предлагаш услуги. Това е за теб. С Витрина 360 можеш да държиш работата си под контрол. Лесно, удобно и на време. Витрина 360 ти предлага персонална бизнес страница, създаване на оферти към клиентите, приемане на заявки и резервации 24/7, организация на графика, вградени маркетингови оптимизации, история на резервациите, клиентите, офертите, растежа. Всичко това в една платформа. С Витрина 360 се работи бързо и приятно, както за малки проекти, така и за развити бизнеси. Гъвкавите решения в дизайна ти дават възможност да направиш твоя лична витрина според твоите нужди и желания. Добави корица, лого, информация и контакти. Представи услугите си по най-професионалния начин. Създай оферти и предложения с твоята визия за твоите клиенти. Приемай резервации 24/7. Ти организираш графика си, а клиентът има свободата да избира. Искаш да промениш резервация? Няма проблем. Имаш контакти на всеки клиент. Резервациите са твое решение. Можеш да ги приемеш или не. Ти си в контрол. Хайде! Какво по-добро от това? Витрина 360 те посреща където си и ще бъде с теб където отиваш. Имаш всичко необходимо за управлението на бизнеса, календара и клиентите на едно място. С Витрина 360 ще получиш и автоматични потвърждения за резервации, автоматични подсещания към клиентите и към теб, обобщен имейл с дневния ти график, история на резервациите и клиентите, анализи и статистика в реално време, лесни за управление giveaway промоции. Дръжте графика си стегнат и приемайте резервации 24/7, без скрити такси и комисионни. Прекарвайте повече време с клиентите си. С Витрина 360 това вече е възможно. Започни още днес.